Този поздрав ще звучи от Алекси за жена му Еленка от стола с песента Чорманге ракия. Ле-ле-ле, Алекси машината, машина. Чорманге ракия, Роми Еленке. А че Роми Еленке, Чорманге ракия, барелове те анава. Роми Еленке, аке бут буки кердом, ки Германија барелове керава. Хором о Аривчо си един, одговаря за 100 души. Поздравът продължава за Мелек Алекс и Станимир. Мелек Алекс Станимир. Я ле-ле-ле, Яша Аривчо, само рете